Здрасти! Сега ще ти покажа набързо как конфигурирах правилно почтата от добре познатото ни Settings. Идваш в Accounts and Import и от тук Send Email S даваш. Тук да речем ще го оставя така, ти ще си ги промениш, аз ще си изтрия после имейла. Даваме Office PC Service. Това го махаш, не ти трябва това нещо да е чекнато. Next step даваш тук през SMTP, като този SMTP сервер е Pirin Superhosting PG. Порта е 465. Тук това е юзернейма е този office@pcservice.net. Паролата Ангел 2014, като ти ще си я промениш. Вече знаеш как от контролния панел, но оставаш тук на SSL, Add Account и сега трябва да се прати Confirmation код. Тук съм отворил това нещо, би трябвало да се получи скоро. Ето го. Аз за всеки случай тук директно го копирам този код, да съм сигурен, че всичко е станало. Копирам го кода. Влизам си. Чакай, че не мога да натисна. Тук го вкарваш, Verify и се затваря прозорчето. След това, ето тук вече се вижда Send Mail S, може през pcservice.net, нали, който съм го нагласил. Отдолу може да си нагласиш reply, дали да бъде от този адрес, от който си получил мейла, или да бъде, винаги да бъде от твоя дефолтен, нали, който е Advanced Computers. След това трябва по същия начин да добавим POP3 mail аккаунта тук. Mail адреса го добавяш. Даваш Next Step. От тук избираш същия office@pcservice.net като юзернейм. Паролата Ангел 2014. POP сервера е същия Pirin. Ето го, супер хостинг. Порта тук ти е 995 и тук имаш разни опции. Това е хубаво да имаш копие и на Gmail-ския сервер, за да, ако нещо ти се разкачи мейла, да си остане едно копие при тебе. Always use SSL също е хубаво, така е по-сигурно и да е криптирана връзката. След което това е дали да ти слага лейбъл на въпросните мейли, които се получават от този мейл. Така по-лесно ще ги разпознаваш кои са оттам. Така че е хубаво. Тук това да ти архивира incoming messages. Това е да не влиза в инбокса, директно ти влиза с този лейбъл. Това ти ще си прецениш, но така няма да виждаш, че си получил имейл, така че няма нужда. Даваме Add Account. И вуаля, така, Checking Mail. Имаме тук. Сега в момента предполагам, че се опитва да се синхронизира. Така. Тези информации, които ги въведохме сега за SMTP и POP3 серверите, ги има в този имейл, който ето тук, който съм ти го пратил. Ти ако следваш видеото, не мога да сбъркаш, така че ако имаш проблем нещо да се чуеш какво е, може да видиш този мейл. Това са настройките. Така, сега то нещо се опитва да си направи. Чай, ще го отворим инбокса в нов прозорец. Отваряме го. И ето, веднага получихме този имейл, който е маркиран office@pcservice.net. Ще пратя един нов да видим дали работи.
То мейл не го ползвам принципно, само за такива случаи. PC Service.net. Така. Това. Така. Нещо съм объркал. Май няма. Добре. И сега влизаме тук. И чакаме. Тара, ето го. Би трябвало с тези настройки всичко да ти работи както трябва. Ако има проблеми, ще кажеш.